Тая държава, за да тръгне да се оправят, всичко тръгва от правосъдието. То не е на място, то не работи. Разговорът е дълъг, просто искам да смени системата, както всички останали. Повторното внасяне на бюджет 2026 за гласуване в сряда стана повод за новата вълна на недоволство. Хиляди хора отново протестираха в София и други градове, въпреки че правителството вече подаде оставка. В крайна сметка парламентът окончателно прие удължаване на стария бюджет. Това, което искам да ви кажа, ние си мислехме, че ни управляват идиоти, а те са след това подозирани. Не харесваме кражбите на Певски, не харесваме това да продължават и колкото по-бързо се измете от България, толкова по-добре.